Здравейте и добър ден. Бях обещал, че ще правя всяка седмица клипове и ще коментирам тук FBET лигата. Но след като гледам каква лига имаме, какъв футбол, това е... не знам как да го нарека. Това няма смисъл да сега да го коментирам. Гледам, следя и виждам неща, които в друга европейска държава, в друг европейски, как да се каже, европейска държава, където се играят клубовете. В Германия, в Белгия, в Холандия, в къде ли не. Такива съдийства, такива решения, такова нещо няма как да има. Че. Много добре го отмислях, нали, цялата седмица, защото гледах почти всички мачове. Гледах мачовете на Левски, не ми харесаха. Окей, треньора и той, футболистите и те бяха малко... Но окей, все пак умора, може да се каже. Окей, 6 мача, 5 победи, първи са все още. Окей, няма ги критикувам толкова. Все пак са все още първи. Слаба игра. ЦСКА, какво да коментираш в тях? Срещу Арда Кърджали, не че Арда Кърджали трябва да се подценява, не че е слаб отбор. Точно това, че Арда Кърджали си е отбор, където е в топ 10 на България. От десятката ни трябва да минат. Играят много хубав футбол. Гледах го матча. Страшно хубав мач Ленци стана. Просто ЦСКА не знам какво им има. Не знам къде им кривят. Аз съм си левскарен. Казах го и в другите ми два клипа, но гледам футбол. Гледам качество на мачовете. Не гледам нещо, как да го кажем, като пристрастен левскар да говоря, нищо паднаха, нека. Това не е футбол. Лудогорец. Дадоха им някаква доспа за дърпане, ми добре, окей. Имаше дърпане, има фал, дава се доспа. Но когато Левски, играч на Левски, беше тръпнат в наказателното поле на Хебър, не беше дадена доспа. Нямаше доспа. Какво говориш? Затова гледам някакви. Не, че левскарите търсиха доспата. Левскарите сами са си виновни, че победиха само с един. Не мога да отвиним съдята, но има някакви моменти, видяхме с срещата с Лудогорец. Няколко фалове, които съдята леко е тъй. Както е да е. Спирам. Това ми е последния клип за YouTube да правя за тема FBET лига, защото ми писна това, което гледам. Мача Левски ЦСКА сега иска да го отложат. Сега имаме още един кръг този уикенд. Преди тези мачи в септември месец, после националите идват. Но това, което гледам, което чета, което слушам по мрежите, социалните мрежи, по телевизията, че Левски матчът с Левски ЦСКА трябва да бъде отложен, защо да се играе без фенове на ЦСКА и много неща. Чувам много неща. Левскарите викат елате, нашите левскарите викат елате ни на Герена, там тази година сме много силни, много така. Искате да отложите матча заради че сега са в слаба кондикция, няма да играят силно. Всеки коментари. Така. Не исках, нямаше да коментирам този мач, но според мен това, че няма да се игра на националния стадион. Окей, да се игра на Герена. Окей. Има сектор за гостуващи фенови. Защо да не отидат гостуващи фенови? Все едно Левски сега да искаме да играем на Народна армия. То се строи в момента стадион, то затова не може да се играе. И там ни играят ЦСКА. Как ще да е? Все едно ние ЦСКА да кажат на Народна армия, не трябва да има фенове. Как ще ти без фенове? Това във всяка една държава, която яде, когато играят два гранда, винаги има фена гидка и от двата гранда. Това е... Окей, вижте сега. В Гърция какво става? В Гърция, защото Гърция е балканска нация, като нас. Бият цъка, чупят, правят.
всякакви раздора. Феновете на Пантенакос, Олимпиакос. Да, ама, когато играят на карайскаки, има фенове на Пантенакос. Така беше преди сега, не знам да не е станало нещо, вече не съм толкова с годините. Не следя футболата. Когато играят на Леофоро, същата работа. Пак има някаква гидка. Ти не можеш да забраниш гостуваш отбора да няма гидка. Окей, това са двата най-големи отбора, двата най-големи града в България. Ние сме свикнали да има по 10-15 хиляди и от двете агитки. Секторите, буферни зони, нали, това. Окей. Дайте им там 500 000 билета. Колко има за сектор гостуващи. Нека, но нека да няма раздор, нека да няма хаос, нека да няма побоища, нека да бъдем. Това е футбол, това е спорт, това е хубаво. Спорта сплотява. Аз затова вече ми писна и се изнервих с FBET лигата. Гледам някакви неща, някакви коментари, някакви какво ли не неща за нашата FBET лига. Писна ми. Не знам. 3 видеоклипа имам тук в YouTube, третия ми той. Не знам дали ще правя други. Просто казвам си мнението. В YouTube. Леки и спокоен ден. Ви желая. Чао.